Така. И аз искам много малко да кажа, че много се радвам, че залата вече е горе-долу пълна и всички вие ще заставате за една много готина кауза. И само така, трябва да си помагаме. Нещата се случват мигоменно, не се пресмена мен. Обърквам се, когато се видиш така на мене. Не усетно губя и представата за време. Няма ли кой да ми каже, не спра да се занимавам с теб, но вече късно е. Благодаря.